Ти пътниче, който си поел покалните друмища на историята, помени името ми. Защото не знам оцеляха ли книгите, дето ги писах за полза и потреба на българите. Моето рождение е било месеца октомврия в лето 1828 в Ново село, до Великия Търновград. Моно се казвам. Моно Петров, отци из моновците. Сам самичък останах в този грешен свят. Нашите чумата ги прибра, а братята ми се споминаха от друго. Ох, дърво на дърво се обляга и човек на човека. Макар самин да останах, на много места тръгнах та ходих, че даже и приказка ми излезе. Миткалото. И ти, пътниче, движи се. Движи се, не спирай. Защото всяка спирка е застой.